Здравейте и дечица. Вие сте почти на моя възраст. Аз ще говоря много разхвърлено и разкъсано, защото съм бил психиатър в миналото и съм прихванал от пациентите си и ще говоря така на къси интервали. Първо ще кажа, ще тръгна от Маги, това, което говореше той, и след това ще мина на Калин. Маги говореше... Да, накрая ще говоря и от своя име. Маги говореше нещо за журналистите и за това, че ни насаждат една представа, че живота ни е много лош. И ние им верваме, както казваше Чичо Симеон Сакско-Бургоцки. Що им верваме и ние не знаем. Има едно такова нещо, скъпи дечурлига, което се казва индекс на човешко развитие и там големите умове са го измислили да оценяват колко е добър живот в една страна. Но кое мислите место е България в списъка на страните по индекс на човешко развитие? Има 200 страни, 197 страни. На кое место е България? На първо по качество по живот. Не. България е на 57-мо место по качество на живота от 197 страни. И от 178 скоро. Тоест ние сме някъде на опашката на най-добре живеещите страни. Не сме от най-бедните страни. Не сме и от средните, ами сме от най-богатите, ама накрая. Преди нас са европейците, големите газари, американците и така нататък. А след това са вече всички. Така че в България се живее по-добре от средно. Верно, че има хора, които в България живеят по-добре, отколкото на Запад. Има и такива, които живеят по-зле. Ама това е навсякъде така. И Бил Гейтс, милиардера, и той е много гладен между две ядените. Повярвайте. Така. Сега приключих с това. Така че наистина на нас са ни втълпили много добре тия да си изкарват парите с писане и с бръщолевене, нали, че живеем много зле. Живота на всеки зависи от него си, не от държавата. Човек може да е щастлив, спирам така. Трябва да кажем какво е щастлив. Пак излизам от думите на Маги. Защото слушах и Калин, и Маги, как говорят успехите, постигаме, стигаме до някъде и сме много добре, и ни е много год. И аз си казвам, какво е това? Примерно да имаш хубава работа. Пък коя работа е хубава? Дедо ми казваше, работа ли е, не ми е хвали. Той беше дърводелец, след това не знам си къв, но както и да е. Значи, работата е хубаво нещо, когато ти носи какво? Пари ли? Едва ли това е най-хубавото нещо? Какво? Удоволствие, удовлетворение, по-точно. А аз се седих за една дума, която ще ви открехна под секрет. Човек е добре, когато постигнеш себеуважение. Когато ти е добре със себе си. Когато си легнеш вечер и си кажеш, аз постигнах някакви неща. И те са хубави. И аз съм добър човек. А най-хубаво е, когато умира накрая, да може да си го каже това нещо с чиста съвест. Аз бях един добър човек и направих хубави неща в този живот. Това е да си успял човек. Разбирате ли? Ако си бил твърдин и си крепал сумата и народ, извиняйте, че говоря на шопски, но това е, защото така ми харесва, и си оттрепал сумата и хора, имаш много пари. И идват мадами при тебе, които те мразят, и ти смъркаш кокаин, който ще те умори някой ден. Извинявайте за шопския. И така, и какво хубаво, ти оставаш вечер сам и си казваш, какъв човек съм аз, бе, на майка майка.
Те остават за една нощ, но обичат ли дете? Обичат парите ти, излизат и те псуват, а някои от тях са талантливи и написват роман, примерно, в който ти си лошия герой. Аз като писател съм виждал такива случаи и даже ти ползват истинското име. Така, сега продължавам нататък, като оставям това да си мисли. Себеуважението. Значи с тия двама човека, за да видите, че хората в България не само, че има хора, които са си добре така, ами се изсрещат и то не само тук. Аз съм работил с Чичо Маги, който предпочитам да се казва Братко Маги или просто Маги, и с Батко Калин. Не сме работили, но кажем, че сме работили. Но с двамата сме се вкарали, оставете другото. Примерно с Батко Калин се запознахме така. Аз стоя в едно кафе на Шипка 6, едно момиче с олигофрения, знаете какво е, умствена изоставалост. И едно сервитьорче го хвана толкова немилостиво и така му извира, каза, то си просеше там, ма какво прави толкова? Имаше неприятен вид, ама кой пък човек с умствена изостаналост има много приятен вид. И обикна и това сервитьорче да го фана и тръгна. Това е център на европейска столица, мама му стара, си казах аз. Нали? И тук, като в концлагер, детето, то се оказа 20 годишно момиче, но му извита ръката на гърба и някой горите отзад с тия къси шутове. И аз казвам, ого, какво става тук? Я, може ли мене, примерно, да ми изхвърлиш по същия начин? И той ме погледна, защото беше на 20 години и дъргалак, не е древосък като мене, но ние заради времената, които сме живели, сме така. Вие сте високи, защото сте по-умни. Той ми каза съвсем безотговорно. Моля? Така е. Те са даже още по-умни. И хлапето ми каза, и тебе ще изхвърля, ако трябва. И аз казах, бре, ето тук направи голяма грешка. И тогава аз се изправих, казах, викнете управител, всички тук да дойдат моментално, целият персонал, почна да им се карат, те почнаха да ми се дърват и тогава аз се обадих на Батко Калин, заместник министъра. Тоест тогава беше шеф на Агенцията за защита на децата и детето. И каза, какво правите вие? Тук едно дете трябва да се защити моментално да се правят хора. Аз съм свикнал да говоря така по малко над-2-3. И те изпратиха две дечица на по 20 години също да помогнат на... А то момичето вече си беше тръгнало разревано и така. Само аз стоях и гледах мръсно всички и казах, ще ви се стъжни сега. Обаче е така, карайки му се, аз се запознах с него и станахме приятели. Защото видях, че е човек, който се бори да постигне самоуважение. Тоест, как се постига самоуважение? Като правиш най-добрите неща. Как да познаем кои са добрите неща? Ами, ние имаме възпитание. Всеки от нас има възпитание. То се попива още от раждането. То е достатъчно, като си легнеме вечер, ако сме правили през деня правилни и добри неща, да можем да заспиме. А ако не сме, да не можем. И да трябва да изпиеме 350 грама от това, което тук... Можете ли да четете? Алкохол. Това е моят роман «Алкохол». Така, с Чичо Маги се карахме по друг повод. Обаче ето ни пак тук, за да говорим пред вас, като хора, които са успели в своите си работи. Заедно ние се карахме, защото заедно правихме хора, които работят заедно, все пак се поскарват, нали? Правихме предаването пълна лудница. Чували ли сте го? Защото аз бях психиатър и той е пълна лудница. И ето сега, негово предаване, аз бях сценарист, аз пиша.
Ето такива неща, и виждате трима човека, които не знаят, не са се наговаряли да се съберат тук, па ето ги тук, събрани. Блага, не е което ще рече, че журналистите може да са много хубави хора, но наистина са големи педераси. Извинявайте. Защото те изкарат, че в България всички са идиоти, престъпници и злонамерени хора, а ето сега съвсем случайно се събират трима човека, които на всичкото отгоре добре се познават и са работили заедно преди това. И се събират случайно. Тоест в България има гъста мрежа от хора. Добре, имаше израз, който няма да ви казвам, за да не го научите. Не е гъста мрежа, педераси, както се пеше в песен. Има гъста мрежа от хора, които са добронамерени и работят и правят нещата добре. И те се познават и винаги могат да се обадят един на друг. Това означава общество. Като кажат, България няма. Иво Сиромахов, също наш приятел, казваше, защо децата в България са така, хората въобще в България са така анти на всичко. Защото майка, като вземе детенцето в ръце и почне да го спое, казва, няма, мамо, няма. И майките и те като журналисти, само лошото им говорят. А не бива, не сме толкова зле, колкото си мислиме. Извинявайте за шопски език. И така, какво ми се е случило на мене през този живот? Освен, че съм научил по индекса човешко развитие и разни такива глупости. Аз завърших една от много хубавите гимназии, Националната математическа гимназия в София. По това време се смяташе, може би, че там се влиза с връзки и какво ли не. Там аз отидох пеша през парка и не си спомням дали майка ми и баща ми въобще знаеха, че отивам да кандидатствам там. Живея в Дианабад, живеех и отидох през парка на свободата, който сега се казва Борисова градина, на Бойко Борисов е кръстен. Ако не знаете не е кръстен на Бойко Борисов, слава Богу. Отидох през парка, кандидатствах и ме приеха. Може да съм умен, а може да съм имал късмет. Обаче след това 4 години учих като луд. Отидох в казармата като всички хлапета. 2 години бях граничар. И така. След това аз исках да стана художник Мили Дечица. Шегувам се, като казвам Мили Дечица, но вие не разбирате шегите. Значи, не сте Мили. Значи, аз исках да стана художник. Ето тук маги ще кажа, що не стана художник ти? Не следваш мечтите си. Аз исках да стана. И сега, мамка му, аз съм художник. Въпреки, че съм известния писател, тралала, Храни Терзийски, аз все пак си направих това, което си искам да направя. Всичките ми книги са илюстрирани от мене. Почти всички. Тоест, аз си рисувам и го правя, но влезе в медицина. Нямаше как. Наистина беше прекалено трудно да се влезе в художествена академия. Защо трудно? Ми трябваше да съм учил поне 3-4 години преди това, да съм учил по време на казармата рисуване. Аз малко се отдадох така, мързел. Да се отдадеш на мързел в казармата е малко трудна работа, особено на сръбската граница. 88-90 година, но, нали, влезнах в медицина. Как? Сега ще кандидатствам рисуване пак. Това е бати чудото. Да учиш медицина и в същото време да се опитваш да кандидатстваш рисуване. Аз като видях само учебника по анатомия и косата ми се изправя и тогава е право. Аз иначе бях с негърски къдрава коса. И започна едно маниакално учене на медицина. Аз исках да се занимавам с психиатрия още от началото.
Започнах във втори курс да ходя на кръжок по психиатрия и така, развиваха се нещата. Обаче, когато завърших, държавата не беше както преди това по време на социализма, да те хване за ръка и да те заведе на работа. И да ти даде работа. В никакъв случай. И аз тръгнах да си търся работа като психиатър. Имах диплома 5,80. За медицина това не знам как ми се струва, но на мен ми се струва добре. Даже повече добре. Имах 40 изпита, 5 петиции и 4 почни болести, защото нещо. И така. Тръгнах към единствената психиатрична болница близо до София все пак, която няма какво да се лъже, в България си искат връзки. Наистина, и вие ще се сблъсквате непрекъснато с това. Но това не трябва да ви пука въобще. Ние тук сме примера за това как човек се оправи без връзки. Връзките са за кратко. Пак Маги Халваджиян, аз да цитирам. Връзките са, докато не покажеш какъв всъщност некадърник си. Взимате чичо или там, или още по-при вас, във вашия случай. Нали, да те вземат, защото си израснал в дома. И по милост те взимат. Съвсем скоро ще се разбере, ако не си упорит и ако не си трудолюбив и ако не си... Няма да кажа думата умен. Умен е прекалено условно нещо. Всеки може да стане умен, ако е упорит. Интелектът е нещо, което се предава по наследство. Ума е нещо друго. Човек, ако е много упорит, интелектът е бързина на мисловните, на мозъчните процеси. Човек може да е по-бавен, обаче ако е зверски упорит, аз съм един бавен човек. По принцип и затова може би съм и глупав. Нали? Обаче с прекалено много упоритост постигам нещата, които трябва да постигна. И така, единствената болница, която взимаха така, нали, просто имаш хубава диплома, беше Курило. Знаете Курило на север? Най-голямата лудница до София. Пълната лудница. И аз отивам на там и вижте деца, това е като някаква приказка такава за Чичо Калин, психиатър. Тръгвам на там, стигам, беше ноември месец, лед, чудо. Стигам до Борисовата градина, хващам трамвай, двойка към Орландовци, обаче към Лъвов мост, трамвай дерайлира и тръгна напред на улицата и почна да събира колите, така. И аз си казвам, си какъв хубав знак, аз отивам за първи ден да си търся работа, а трамвая излиза от релсите. Излизам от трамвая, той падна на една страна така, нали както беше нея, прескочих една кола, две коли и набегом към Централна гара. Дотичах до там и хванах влака, който минава през Курило. Нови иска, минават много от влакове. Но трябва да си много внимателен, защото там мине и ти трябва да скочиш за една минута и така. А аз съм толкова развълнуван, че по едно време казват гара Томпсън, гара Тралала и не знам си какво, и аз съм изпуснал Курило. И си казвам сега, скачам на следващата спирка, която там, Владо Тричков, примерно, и ноември месец аз тръгвам през едни пустоши, където вият глутници кучета и едни замръзнали блата и аз върва и по някое време Джон ми потълна тук. И аз си казвам сега, аз отивам да си на интервю за работа. Аз съм като някакъв блатен трол. Изградавам си чудо. Каква работа ще ми бъде? И отивам на работа в лудница. И като най-накрая успях се 3 часа ходене там, нали, аз влезнах и така и вече не знаех какво точно да направя, обаче бях толкова превъзбуден, че си извадих дипломата и я хвърлих на масата, за да убия направо директора с високите си шестици. Да. Така, какво правиш, момче? Махни това, махни от тук тая хартийка. И аз казах, ама, кой си ти? Аз съм доктор Терзийски, че не повярвах, че го казвам. Така, добре. Свикнали сме с такива. Всички се извърнихте доктори тук.
Кой искаш? Казах да започна работа като лекар в повереното ви здравно заведение. И той казва, много добре. Кой те изпраща? Ето тук е въпроса за връзка. Никой, мамка, никой не ме изпраща. Господ Бог и моите кръчета. Даже трамвая не искаше да ме доведе до вас. И той казва ми, че те назначим като медицинска сестра. Той ми говореше на шопство. Аз и преди това бях работил като медицинска сестра, но вече имах диплома. И въпреки това сега нищо тръгвам, бях женен. И не казах на жена ми, че все пак така, нали, доктор, а пък като медицинска сестра. И си ходех на работа като медицинска сестра, така, обаче отивах при нас с черен панталон, с костюм, и ми викаха сестрички. Да. Дали само жени бяха сестри? По това време там да, но иначе по мое време имаше доста сестри мъже, защото просто докато учихме, работихме разни неща. Сега ще ви кажа как отидох малко преди това на работа в 4-ти километър. Работех в Ракова болница като студент, като сестра, да трупам опит. Пак психиатрия. И си намерих работа като сестра и на 4-ти километър. Обаче дежурството като сестра в Ракова болница свършва в 8, а следващото на 4 километър почва в 8. И аз трябва някакси да стигна за 0,0 секунди от едно до другото место, защото никой не иска да му се закъснява там. И представете си Ракова болница къде е и къде е 4 километър, ако не сте от София няма седите, но е километър и половина по права линия. Но само по права линия, а по права линия стигаш до огромния зид на 4-ти километър на лудницата и иначе трябва да заобиколиш още 1 километър. И на първия работен ден, скъпи дечица, аз хлупвам от Ракова болница от нощното дежурство, тичам километър и половина и стигам до този зид и си казвам сега какво да правя. И аз бях единственият човек, който прескача в лудница оградата отвътре на вътре, а някой много мил човек беше натрошил и бутилки по зима, за да има да не ми е самотно. Да прескача и аз се нарязах и дойдох в отделението, където започвах, с нарязани дрехи, с малко кръв, нали, и с озверял поглед и казах, аз искам да започнам работа, която предлагам, като медицинска сестра. С главната сестра, която ме посрещаш, тънко изпищя в това момент. Да. Ето това е една приказка за упоритостта. Обаче деца, мили, Камили,